Добро утро, това са новините в 9. Готови ли са училищата за масово тестване и кога ще отворят врати за най-малките? Това коментираха в денят започва директорите на столичните 37-о училище Райна Княгиня, Цветомира Георгиева и на 56-то училище професор Константин Иречек, доктор Евгений Балтаков. И двамата бяха единодушни, че училищата могат да се справят с масовото тестване и имат възможността да посрещнат най-малките още тази седмица. Нагласата на повечето родители на децата от двете училища в полза на присъственото обучение и тестването на учениците. Според директора на 56-то училище Евгений Балтаков обаче тестването е по-добре да става вкъщи, а не в клас, за да се избегне тревожността на децата в случай на положителен резултат за COVID-19. Цветомира Георгиева, пък директор на 37-то училище, е на противоположното мнение. Ще се справим с колегите. Отново обаче казвам, че тези тестове по-добре се правят в домашна среда. Тук не съм съгласен с Министерството и аз като родител също мисля, че детето ще бъде по-спокойно вкъщи и няма да има родители, които да злоупотребят с това нещо. До 12 часа днес родителите, които са съгласни децата им да бъдат тествани за коронавирус, трябва да предоставят писмена декларация на училищата. Малките ученици се връщат в училище, ако повече от половината родители от класа декларират съгласие. В град Раковски родители се събраха, за да изразят несъгласието си срещу тестването на децата им. Те настояват учениците да посещават часовете без да преминават тестове. Протестиращите събират и подписка. До момента са се подписали 80% от родителите на децата в училище Христо Ботев. Не сме съгласни с тестването на децата. За да присъстват в училище, мисля, че децата не трябва да бъдат тествани и стресирани. Трябва да се присъстват нормално в училище. Нека да има мерки, но да бъдат такива мерки, когато има много голяма заболеваемост. Ние ще направим това, което трябва да направим, да изпълним съответните разпоредби и мерки и да чуем родителите. Съобразявайки се с двете страни, да намерим най-разумното и рационално решение. Вие в момента сте в електронна среда, нали така? Да, от днес ние преминахме изцяло в електронна среда. А хората казаха, че искат и да отписват децата дори. Има ли такива сигнали? В този етап не са подадени към мен такива сигнали за отписване на ученици от училище. 30 мигранти бяха задържани край град Лясковец. Сред тях има и деца. Късно с нощи те бяха отведени в районното полицейско управление на Горна Оряховица за разпит. Миряла Дончева, включваме сега на живо с още подробности. Добро утро! Добро утро! Цяла нощ продължиха разпитите на 30-те мигранти, които с нощи бяха задържани в околностите на град Лясковец. А в момента, както може да видите, тук пред районното полицейско управление в Горна Оряховица, те се разпределят по групи, за да отпътуват след малко към бежанските центрове в София и в град Любимец. Това, което успяхме да разберем преди минути, е, че 20 от 30-те мъже и тинейджери всъщност са непълнолетни. Късно с нощи всичките бяха придружени от полицията до спешното отделение на болницата в Горна Оряховица, където им бяха направени тестове за коронавирус. Никой от тях не е дал положителна проба, но вижте още какво разказаха лекарите рано тази сутрин. Няма от тези, които ние тествахме, 30 лица, нито един положителен, всички тестове са отрицателни. И като цяло в какво физическо състояние бяха? Охлузвания, рани по бедриците, които бяха на място обработени от нас. Няма нещо сериозно. Заедно с тази група от 30 мигранти, които са преминали границата ни от Афганистан, в района на Омуртаг бяха задържани още 30 мигранти, с което общият брой само за неделния ден на задържаните стана около 60.
Благодаря ти, Мирела Дончева, за живото включване. Очакваме и подробности в следващите ни емисии. Жители на община Елин Пелин протестираха срещу лошото състояние на пътя между Нови Хан и автомагистрала Тракия. Според хората, които ползват отсечката ежедневно, пътят е в окаяно състояние и това е основна причина за честите катастрофи в района. Те са готови да затворят автомагистрала Тракия, ако не бъдат чути. От началото на годината за изкърпване на дупките са похарчени над 73 000 лева. От агенция Пътна инфраструктура заявиха, че се търсят възможности за финансиране, но за сега пари няма. Още новини очаквайте в 12 часа. Гледайте на мобилното ни приложение, разбира се, и на bntnews.bg. Какво ще бъде времето, ще ни каже след секунди Павлета Терзийска.